Ето един страхотен Tucson. Края на 2018 година. Ледовите. Горния и долния. Ангелските очи. Колата е на само 121 000 км, които са гарантирани на 100%. Снимал съм рами, талони, технически прегледи. Километрите ги пише и в фактурата на колата. За тези, които не вярват, разбира се, могат директно да направят запитване с имейл от дилъра, който е купил на колата. Абсолютно здрава, права е купувана. Няма, може да се каже, абсолютно никакви забележки, там някакви много дребни точици, които сега ще ги покажа. Ето и тук, ето е почти незначителна. Следа хубавия стоп, колата няма абсолютно никаква ръжда. Погледните, всичко е даже и с бар ходовете. Абсолютно никаква корозия, хубави нови гуми, няма удари, покалници, по фарове. Колата си е с кейлес, с безключов достъп. Пищи, защото ключа е в джоба ми. Два налични ключа. Вънка си е топ. Вътре да покажа. Колата няма една дръскотина, нито покори, подгряване на задни седалки. Салончето вътре е супер свежо. Малко е по-тъмно. Само че сега ще отворя да се вижда хубаво. Защото са затъмнени стъклата. Колата вътре е като от магазина. Колкото мога да покажа. Двигател, скорости, абсолютно гарантиран. Няма шляпане на вериги, течови по двигател, абсолютно всичко е доста добро състояние. Предно стъкло оригинално. Шофьорска кора, няма надигнати тук кожи. Вижте седалка, няма намачкано, няма протъркано, няма абсолютно никъде жълното. Значи тук имаме навигация тъчскрин, 3D, разпознаване на пътна маркировка и знаци. Имаме подгряване на предни седалки, подгряване на волана. Ето той се изписва, всичко си функционира. Имаше мека гума, която не сме направили адаптация на компютъра да се разсетне, затова свети, не че е мека. Разхода на тази кола, тя е 4x4, 1.7, 141 конски сили. Това е последния хубав мотор, 1.6. Нищо добро не казват за него, поне по форуми. Който иска да е по-икономична, има си колата тракшени, достатъчно напредно предаване, има си система за спускане, драйв мод има, ето спортно каране, аутохолд да не тръгва назад. Сега в кълта, ако не вкарвате толкова в снега, няма да има никаква драма. Само погледнете разход в града. Смесен, айде да е смесен. Колата е ходила радиус на 20 км. Съм ходил един път до нас. Вижте какъв разход дава. Два налични ключа. Камерата си работи с завиване, доста добра резолюция си има. Вижте, камъчетата се виждат, даже е тъмно. Много добре се разпознава дори и вечер.
температурата на колата на Hyundai. Знаете колко трябва да бъде малко преди 90 градуса. Колата мога да оставя до утре. Никакъв проблем с греене и такива допълнителни някакви проблеми, които може да бъде. Това е единствено. Казах, че това е за парк, в смисъл следене на пътна маркировка, връща волана, нещо ако заспите, нещо се заблейте. Задна дясна гума казва, че трябва да се разсетне. Ето, вижте, абсолютно няма никакви други грешки. Като цяло 2500 км има до смяна на масло. Тук активие километражи, може да се ги прожектира и на таблото. Отвора километра капака. Искам да погледнете двигателя, абсолютно няма нищо мито. Това е прахоляк. Ето вижте, капаци оригинални, никакви удари по фарове, ши изчупени. Даже ще отворя и капака, само да не го щупа. Погледнете колата, че няма абсолютно никакъв теч, мито, прикрито и турбина, всичко сухо. Погледнете, всичко е лъскаво, няма никакви ръжди, тампони. Това е колата, ако решите, може да заповядате.